Здрасти, Драго! Здрасти, Мони! Драго, само да ти напомня, не съм тук за туризъм. Искам апартамент на 5 минути от катедрата. Ето, ако трябва, ще се сечам. Спокойно, Мони, може да стигнеш дори с затворени очи, но не дей, има трафик. Но хайде да тръгваме. Само да не е от уния с потенциал. Нямам време нито за шпакловки, нито за мистични миризми от 80-те. Спокойно, апартаментът е модерно обзаверен и дори те пошепва добре дошла у дома. И нека да ти покажа дневната, Мони. Заповядай. Леле, този хол крещи. Аз съм новита, който търсиш. Супер е! А изчакай да видиш само и кухнята, защото там направо ще се представиш как правиш палачинки на slow motion. Това е моето място за винени откровения. А спалните са толкова просторни, че може да правиш и йога и драма едновременно. Банята не е компромис. Получаваш бонус точки. Вау! С тая гледка вече ме спечели. Имаме ли сделка? Сделка!